София и нейните водоеми. Съдбата ме е срещала с наистина големи риби, но исках да закача някои от чудовищата, за които се носиха легенди. Тръгнахме в търсене из целия град, за да открием големите басове и големите пастърви. Успяхме ли да ги намерим обаче? Не знам. Разберете сами. Ехо! Не, не там. Почти. Малко по-надясно. Още малко. Да. Аз съм Коко, младия рибар. От малък изпитвам потребност към риболова и от ранни детски дни обикалям Софийските езера и реки. Предстои ми да се впусна в няколко дневно риболовно пътешествие, като ще изпробвам късмета си на няколко водоема в самият град. Ще сменим различни подходи и тактики в търсенето с надеждата да закача някои от градските легенди на линията си. Този път обаче е различно и доста по-трудно, защото не просто търсим риби в София, а истински трофеи. Най-разпространените диворастящи видове, които са басът и пастървата, не са особено трудни за намиране, но големите риби са почти невъзможни за хващане. Затова, без да губим повече време, ще ви разкрия тайните на нашата първа дестинация, където ще се впуснем в търсене на трофейната пастърва. Реката води началото си от северният склон на Витоша под Черни връх. Спускайки се към Софийското поле, тя е водохваната в резиденция Бояна, където се образува микроязовирче, където риболът за нас простосмъртните е забранен. Откъде идва рибата обаче? Много истории гласят, че именно в язовирчето ежегодно се зарибява както с балканска, така и с американска пастърва. Не трябва да забравяме и че реката е дива в по-горното си течение и е напълно възможно софийските риби да са слезли от високите части на Витошкият поток. Каква е истината обаче, едва ли ще разберем, но в момента целта ни е друга и тя е да открием някои от старите пастърви, живеещи в града. Денят бе подходящ за риболов. Хладен и мрачен, но въпреки това от време на време слънцето намираше пролука между облаците. Реших да започна търсенето на големите риби от мястото, където реката навлиза на територията на града, а именно там, където пресича околовръстният път. Да, нивото е високо и течението е буйно. Водата обаче не е мътна, а това е добре. Както очаквах, ще се наложи да използвам по-тежки воблери и блесни, защото леките няма да се задържат в силното течение. Удари ме. Не успя да се закачи. Май няма да повтори обаче. Проводката е много кратка и бърза, затова линията трябва винаги да ми е опъната, за да мога да придам живата игра на примамката, както и да усетя евентуален удар на рибата. Здравейте, пичове! Пряко включване директно от морето. Искам само да ви кажа, че тези клипове достигат до вас благодарение на вас и разбира се, вашите поръчки в нашия сайт. Посетете го, защото гарантираме на 100% за нашето качество, разбира се и за бързата доставка. Благодарим много и ви пожелавам приятно гледане.
След известно обикаляне в най-познатата ми част на реката, най-накрая успяхме да провокираме и първата риба. Размерът ти бе доста добър за участъка, но никак близо до трофеен. Заметнах въртящата блесна на Смит много близо до бетона, там където течението е най-силно и коритото е най-дълбоко. След задържане на въртележката срещу течението за 5-10 секунди, точно преди да изкарам блесната, рибата ме изненада. Ето я. Та прекрасната рибка, обратно там, където трябва да бъде. Пичове, хванахме много хубава риба тук, в течението. Задържах въртележката по-продължително с малко изпомпвания и след около 5-10 секунди задържане, рибата ми удари. Иначе според мен тя беше над 30 см. Не ни задоволява, защото ние търсиме нещо наистина огромно. Рибата седеше в течението и ми направи интересно впечатление, че когато я откачах въртележката от устата, вътре в устата имаше цяла като топка с червей. Тя просто седи в течението и събира червей. При което като я хванах и изкарах от устата и е такава топчица направо. Беше много интересна случка. Явно рибите много, много сериозно се хранят. Рибата беше доста и охранена, дебела, което само може да ни радва. Стана ми ясно, че в този участък няма да го бъде и се запътих към по-долното течение на реката с надеждата да открия трофеят. Откривайки поредното перспективно място, след първите замятания установих, че пред мен се крие рибата, която преследвах. Та риба, ако я фараме, няма да мога да изкараме, брат. Ето е! Скандална риба, скандална риба, маняка! Откачи се! Какъв развой на събитията направо! Не съм го вярал и тя се откачи! Не е да е спусна! Изпуснах я! Но защо? Вероятно биха могли да се посочат много причини. Но една дума сякаш най-добре описва ситуацията. Мал шанс. Оборудвал съм всичките си воблери с единични куки без контра. И воблерът на Смит Деконтакт не е изключение и дали заради това или заради нещо друго, тя се изплъзна. И все пак не се отказах. Продължих да се спускам по течението на реката, докато не стигнах до точката, от която тя продължаваше своето пътешествие под земната повърхност. Мятах отново и отново. И накрая нищо. Нито дори и един удар. Запътих се обратно към колата, като по път пробвах оставащите места с въртележката, която последно бях оставил на линията си. И тогава... Това са едно и кумите, бах. Да. Yeah.
Мика е рес номер едно, приятели. Как ти пейна, ма? Тук е попадна долу. Не можех да бъда по-удовлетворен, защото въпреки първоначалният ми неуспех, след няколко минутна борба, чудовището, което търсех, бе в ръцете ми. Вече мога да се запътя спокоен към уловът на трофеен бас. В следващия епизод ще видите. За да може да видим съотношението, кой ще има повече фенове. Това пауза. Ето. Върховен хищник, готов да погълне всичко, което падне във водата.